Здравейте, приятели! Добре дошли в първото живо предаване от страницата на Уида Институт България. Днес, а и следващите среди, сме подготвили за вас едно много интересно предаване. Целта на това предаване ще бъде от една страна да ви запознаем по-подробно с концепциите, идеите, теорията и практиката на уидотерапия и на вечната психология. А от друга страна да може да разберем и вашите въпроси, темите, които ви вълнуват, проблемите, които искате да обсъдиме по време на това предаване, за да може да има максимална полза за вас. Днес ще започнем, разбира се, малко въведително. Това предаване ще бъде, водещи ще бъдем ние, хората от Института по уидотерапия в България, които сме един много добър екип и за времето ще имате възможност да видите всички нас. Някои от предаванията ще имаме гости, други предавания ще бъдат посветени изцяло на теми, които вас са ви вълнували и сте задавали към нас. А с времето ще имаме и предаване на английски и други изненади. Ето ме и мен, и аз се присъединявам към Андрей, към това първо видео, което ще започвам вече да излъчваме за вас. И наистина се надяваме тази инициатива да бъде една възможност, всъщност по един много по-близък до вас начин, да може да навлезем в света на уидотерапия и по този начин да си помогнем в ежедневието, да го живеем още с по-голяма радост и с по-голямо удовлетворение. А кои всъщност сме ние двамата? Това е Даниел. А това е Андрей. Ние сме психолози и като такива практикуваме уида и за това сега сме пред вас да ви разкажем за нея. И откъде всъщност ще започнем? Може би най-добре да кажем какво значи уида и защо има такова съкръщение, да е такава дума. Всъщност уида означава аз знам, аз вярвам и идва от древногръцката дума уид. А какво точно имаме предвид по това аз знам и аз вярвам? Става въпрос за това вътрешно убеждение, тази най-съкровенна вяра, която ни придържа в центъра на нашето същество. Онова нещо, което ни движи сутрин още със ставането и което ни дава силата да вървим през всички житейски изпитания и да си посрещаме ежедневието с високо вдигната глава. Как така се случи, че уидотерапия беше разработена? Всъщност, защото всеки един метод има своето начало и някаква база, на която стъпва. Може да кажем, че тази база за уидотерапия, това е вечната психология, нали така? Вечната психология. Вечната психология звучи доста предизвикателно с тази дума. И мистично, да. Пък вечна психология. Но когато обсъдим всъщност по-в детайли, виждаме, че вечната психология е нещо много практично, дори тривиално. Защото се разбира вечност под формата на основните човешки валидни истини, които поддържат цялото човечество през неговата хилядолетна история. Защото независимо в коя цивилизация, кое мистично течение, кой етап от развитието на човешкия вид, винаги, когато човек започне винаги е имал начини, по които ние сме се справили с трудностите в живота. Преди време е имало и много различни трудности, но всъщност човешката цивилизация и човека като индивид и човешкото общество са се справили с тях, за да стигнем до ден днешен, до нашето ежедневие. И всъщност вечната психология изследва това, кои са тези вечни принципи, вечни идеи, вечни ценности, вечни практики, които могат да бъдат забелязани тяхната есенция във всяко едно общество на Земята, в различните епохи, дори в древността. И всъщност на различните места те са наричали по различен начин. Може би в тяхната практика има разлика, но точно като махнем тези външни различия, хората сме откривали тези вечни начини, например различните ценности, като състрадание, доброта, съпричастност, честност. Това е нещо, което може да бъде открито във всичките наши цивилизации, духовни учения, мистични учения, морални учения. И това са тези
буквално може да ги наречем като building blocks, тези частици, които съграждат нашата пълноценност като човешки същества. Тези детайли, които ако се гледаме в живота си, сами може да ги изведем от нашия опит. Нещата, които ни дават възможност в хубавите и в трудните моменти всъщност да бъдем човешки същества в пълния смисъл на думата и да се чувстваме пълноценно живеещи. Какво означава това от гледна точка на Уида? За Уида човешкото здравето е нещо динамично. Това не е една точка, която аз постигам и вече по веки веков съм здрав, физически, психически, емоционално. А това по-скоро е един процес, динамичен процес, както плуването. Когато влезеш в басейна, ти имаш нужда да продължиш да плуваш, иначе ще потънеш. Така че Уида е метод, който ни помага да постигнем този баланс на динамично равновесие и още повече разглежда човека в неговия цял спектър. Тоест физически, психически, емоционален и духовен. Много често психологическите подходи спират преди духовния. Да, човек има чувства, има някаква химия в мозъка, има тяло, трябва да се обмислят тези неща. Но всъщност целостта ни, основната ни част е, че ние имаме и духовна страна. В смисъл, като душа или там, както се нарича в различните, отново в различното време, различните култури и традиции. Така че Уида всъщност допълва спектъра на човешкото същество, като признава и това негово качество, и тази негова част. И по този начин всъщност се позволява човек с практиката, която Уида предоставя, да постигне това динамично здраве и да може да го поддържа. За да може всъщност човек да разкрие този пълен потенциал. Защото ние дълбоко в себе си имаме това силно желание за живот и усещаме тази сила да може да се развиваме, да може да постигаме своите мечти, да се реализираме в буквалния смисъл на думата. И Уида е един много цялостен подход, който дава възможност човек да намери баланса, така да се настрои към живота, че да се получи тази хармония между него и живота, а и по този начин да се случи всъщност едно красиво и изпълнено с магичност ежедневие. Защото всеки от нас, като се върне назад, помни онези моменти, в които вътрешният му свят е бил в пълен баланс. Независимо каква е била обстановката наоколо, може да е имало и повече смущения, може да е било всичко както трябва, но човек има едно специфично вътрешно усещане на една хармония. Точно момента, в който духовната ни същност изпитва тази наслада, че всичко е както трябва да бъде, че аз съм както трябва да бъда и че живота наистина ми дава тази възможност аз да се проявя. И всъщност така виждаме, че се получава спойката между вечната психология и Уида, защото ако вечната психология идейно, теоретически, концептуално ни дава идеята, че това е възможно да се случи, и има методите, Уида ги взима и ги концентрира, компилира ги за сегашното време, на нашия език ги превежда, защото хубаво, ние знаем, че човек е оцелявал и се е справил и бил щастлив от хиляди години, но как да го постигна сега? Уида е тази практична всъщност страна на вечната психология, практичното и приложение в нашата ежедневие. И затова тя ни дава инструменти, с които да постигнем това, за което да ни говорим. Когато човек минава през този терапевтичен процес, който е в Уида, в него буквално се появява това щракване. Защото, както и Андрей каза, тези неща, те са известни, все някъде има ги описани. Човек има познание за тях, но когато са подредени под една теоретична и сериозно, така чисто прагматична рамка, която предоставя един процес, в който човек може да навлезе и да го използва за своето ежедневие, човек започва да усеща една друга спойка вътре в себе си и намира всъщност проявлението на тези вечни принципи и започва осъзнато да ги прилага в своя живот и да се ориентира в неговия така лабиринт, може да кажем, нали, с всичките житейски ситуации, които ни се случват. И тогава всъщност нашето естество като хора и въобще живота ни от тривиалното, от злободневното, започва да придобива този вкус на вечност, защото ние започваме да прилагаме всъщност вечните елементи, които са присъствали винаги в човешката история. И когато започнем ние да ги използваме в своя живот, ние някак си се сродяваме с едно по-висше усещане за самия живот.
докосваме се до едно по-висше проявление. По този начин може да кажем също, че решаването на злободневните проблеми чрез метода на уидотерапия има един чисто учебен характер. В смисъл, когато човек решава конкретен проблем, той се и учи. И всъщност това ни помага как следващия път не само да нямаме този проблем, а как след проблемната ситуация в живота ни да излезем надградени, да излезем по-мъдри, с една по-висша позиция, дори с малко. И по този начин вида е и много добър практичен инструмент, който ни помага да постигнем така известното в днешно време, развитие на личността. Не само, знаем, че дълги години психологията е била фокусирана върху това да решава проблеми, но в момента психологията ни помага с методи като уидотерапия ние не само да решим проблемите, а да постигнем по-високо качество на живота си. Да, и това е всъщност големия плюс на уидотерапия. Ние го наблюдаваме с хората, с които работим, че идвайки с конкретен проблем, трудност, която им съсипва ежедневието, преминавайки през процеса на уидотерапия, хората започват всъщност да споделят как взаимоотношенията ми се оправиха. В работата се чувствам по-удовлетворен. Като цяло се чувствам по-жизнен, по-енергичен и имам нови мечти, нови цели. А това вече е красотата всъщност и на самата уидотерапия като метод, защото тя не просто ни връща, ако сме били в някаква дупка, ни връща на нормалното на 0 градуса надморска височина, а всъщност ни изпраща някъде по-нависоко, където ние се чувстваме по-живи. Да, и това е от един друг елемент, който Уида вкарва, и той е вързан с това, че тя признава нашата част на духовни същества, и то е мъдростта. Защото в нашия свят днешно време сме много фокусирани в това да трупаме знания и да знаем, но всъщност много е съществено да има и мъдрост. А мъдростта се трупа чрез правилната обработка и правилното разбиране на житейските ситуации в нашия живот. По този начин всъщност може би има как се получава една стълбица. Имаме от един проблем, оттам разбираме всъщност, че този проблем може да бъде решен, трупаме знания, от тази ситуация трупаме и мъдрост и ставаме по-извисени. И в един момент дори може да се каже, че благодарение на нашия проблем ние сме станали още по-добри хора. То не е бил чак толкова страшна ситуация. Почти винаги, реално. Това е в психологията известният посттравматичен. Да, всички сме чули за посттравматичния стрес, стресово разстройство, обаче много по-малко се говори за посттравматичния растеж, което всъщност е точно този феномен, който човек може да постигне с Уида. И с други подходи, разбира се, но Уида ни дава цялостния пакет, дава ни, както казах, освен знанието и мъдростта. Или поне ни отваря възможността да ги придобием. То нищо не ни се дава на готово, човек все пак трябва да положи труд. От тази гледна точка може да класифицираме Уида като клиент-центриран, човек-центриран подход. Не където отива и някой му казва какъв му е проблем и как да го реши, а човек активно участва в това свое израстване. И по този начин, разбира се, и в своето активно подобряване. Точно. И успява всъщност да достигне до своите вътрешни потребности, това, което наистина е важно за него. Не случайно говорим за този духовен елемент, който е всъщност същностният ни елемент. Това в нас, което изцяло ни прави човешки хора, което ни съдя с всички и което има нужда от определени ценности, определена основа, за да може да се чувства хармонично. Виждаме всъщност как в съдебното общество има най-различни неща, които приемаме нуждите и човек цял живот се опитва да вярва в тях и да гради живота си, следвайки тях като опори. Обаче в момент се оказва, че те са го водили към задънена улица, в която той започва да чувства все повече физическо, психическо напрежение, стрес и все по-голяма немощ и отчаяние като крайна последица. И Уида е един процес, който може да ни даде тази възможност по-отрано всъщност да си направим тази равносметка, кои са тези дълбоките вярвания вътре в нас и нашите опори, за да може на време да ги сменим, да се насочим всъщност тази сила като човешки същества, да се оповаваме в нещо, да имаме тази вътрешна вяра, която ни поддържа хармонични, да бъде насочена към най-полезните неща. Да, също ако сравниме човешкото същество на
интересен пример на лук, той има много слоеве. Един от най-вътрешните, всъщност Уида ни помага, един инструмент, който ни помага да направим анализ на кой слой на моята личност всъщност възниква проблем. Защото ако приемем, че едно от най-фундаменталните ни качества, способности и мотивиращи неща е в какво вярвам, какви са моите вярвания. Примерно, вярвам ли, че света е хубаво място или вярвам, че животът е ужасен. Това е най-фундаменталното. Човек, ако не вярва, че може да пие, ако Дани не вярва, че тази вода е чиста вода, то няма да изпие. Ако не вярваме в човека, с който примерно живеем, ние няма да може да заспим през нощта, защото се притесняваме. Няма да може да ходим, ако не вярваме, че може да ходим. И това доказваме с различни експерименти. И по този начин всъщност едно от тези най-основни неща вътре в нас е в какво вярвам. Къде съм в тази своята вяра? Вярвам ли в нещо полезно или вярвам в нещо, което ме дава предпоставка някъде по-нататък в живота си да изпитам затруднения и, както ти каза, катастрофа житейска. И това е, може би, един от най-вътрешните пластове на нашата личностова обвивка, или по-скоро слой. Да, и всъщност в Уида ние много разглеждаме тези вътрешни вярвания, тази вътрешна вяра. Къде вярвам, какво вярвам, забравил ли съм да вярвам, защото някакви хора към аз нищо не вярвам. И ти ако не вярваш в нищо, става страшно. Някои хора не вярват в себе си, но поне вярват примерно на хората около себе си. Това е някаква опора. Други хора не вярват на никой, които вярват на себе си. И трети хора вярват в природата, в този добронамереността на Вселената към нас, на цялото творение. И зависи. В много неща може да вярваме. Такива голямо вярване за целия живот или някакви малко по-локални вярвания, които да бъдат един препъни камък. Така че ако идем много дълбоко се разглежда този въпрос. И как мога да се науча и всъщност да започна да поставям вярата си, ако имам тази способност да вярвам, трябва да инвестирам в нещо, да инвестирам в нещо, което ще е добра основа. Иначе, ако сложим дори на земята, ядрото е от метал, не е от въздух, дори не е от пръст, а от метал. Ядрото трябва да бъде здраво, трябва да бъде стабилно, за да може след това да градим другите слоеве отгоре. И Уида всъщност е един много ценен психологически подход, който ни дава възможност да изградим точно тази основа, а и пък да надградим над нея, за да може всъщност да си живеем добре в това, което сме си построили. И всъщност през следващите наши епизоди ние ще говорим за всички останали концепции в Уида, как да ги прилагаме. Ще имаме така интересни практически занимания, защото човек трябва да използва живота, който му е даден, за да може да го развива и да го живее пълноценно. Не е нужно да го прекараме в нещастие или в ступор, или да живеем с грешно поставена вяра, или всъщност един от следващите слоеве ценностите, които имаме. Те също са огромен и много мощен инструмент за постигане на излекуване и на решаване на много проблеми. Така че очаквайте ги тези неща от нас. Все повече ще навлизаме навътре с повече и все повече практични неща. Вие, разбира се, може да се включвате, задавайте ни въпроси в коментарите или пък ако имате конкретни теми, които бихте искали да обсъдим в някои от следващите наши предавания, може да го направите в коментарите или да ни пишете на лични съобщения, както да вас е най-полезно и най-приятно. Отворени сме също да споделите наистина какво би било на вас най-полезно. И всъщност с времето ще видим как Уида е толкова широка концепция, че ние можем сигурно години наред да вървим и да говорим за това и да върви това наше предаване, защото човешкото същество е доста безгранично и методите, които ни помагат да го опознаем и развием, също могат да бъдат такива много мащабни. И в същия момент невероятно практични. Тук не говорим за нещо отвлечено, ще видите. Уида е много практичен метод. И практичен метод за навлизане към безграничността на човешкото ни същество.
Да. И малко от следващите пъти да навлизаме в лечебния кръг, в това състояние на динамично здраве. Но за него по-нататък. Много ви благодарим. Надяваме се, че сте намерили интересност в това, което говорихме и ще продължите с нас в това пътуване, което стартираме днес в дебрите на Уида и вечната психология. До скоро! И ще се радваме да го споделяте с ваши приятели на стената си във Фейсбук, да го харесвате. Това само би ни радвало и наистина ще ви бъдем и благодарни. И за днес може само да пожелаем хубава вечер и вярвайте в доброто.